Галя, спри се. Ръсти! Ей! Ела тук, ела. Ела на още настрах. Галя, пусни кученцето. Кой не слуша? Тръгваш ли? Тя не играе. Бенджи, ела тук. Ще заснемеш ли този? Да. Хайде сега сядай. Сядай. Галя, остави кучетата. Галя, остави го да си играе. Моля те се. Айде ти присъда, да те викаш. Бенджи. Как се обажда за поди всички кучета? Дай глата да коса. Някакъв нагон му е дошъл, не знам. О, биеца. Ти добре, че Саманта няма да сега го изяла. То трябва някой да му... Тя както е разгонена, щеш да има. Това нещо ще... Имам куче. Не, моето куче. Тя още че като е разгонена, да. То си е вкъщи. Точно поради тази причина. Абе, Каква порода е?